Ще направя един гиф. Така. Здравей всички, като ми гледате, аз съм сега на 5. И сега ще направя един giveaway на една игра, която е... Тоест един мод. Чакай. Който е Too Many Items. Ето го. Too Many Items и то ще ви покажа как да си го изтеглите за 1.7 от тук. Само да покажа линка, ето форумса. Да си мислете, че от тук си изтегля. Ще ви покажа, когато си дадете скайпа. Да, това е giveaway. За да се запишете, трябва да напишете в коментарите запис и вашето име. За да знам, нали? Научите така. Ще видя дали ще се абонирате за мене. За целта трябва да се абонирате, да лайкнете клипа и нали, който спечели. Може да е първия, втория. Сега ще покажа как се печели. Имаше един линк, само че ще отида в random.org и от тук пишеме максимум резултат. Например, минимум 10. И така, нали, ще видим кой ще спечели, да. И лайкнете, абонирайте се за този клип, не забравяйте и до скоро.